Деница Тодорова, читалище Пробуда, Ивайловград. Явление по черешово време. След сцена Елиза Такавидова. Зелените черешови гори се разцветиха в дъжд. И в дъжд озряха. Завърза плоти сухото дори. Но всички плодове червиви бяха. И по пазарището тръгна слух, че из градините видели вещица, че някакъв силнощ дървесен дух суши до корен болните дървета. Тогава тресна посред нощ Балкана. Яви се буря в тълно изкрещя и бори мечката от гроба стана. И който имаше очи, видя, че той отпред на облака седеше и кръстом българско кръстоса той. И болните дървета коренеше с небесен вятър, с огън и порой. До заранта градините ошета. Потомно влезе в стария си гроб. Останаха най-здравите дървета. Хем за череши, хем за топ.